Ето как косата ви никога повече няма да попадне между лепенките на wavy ролерите, ако спазвате следните правила. Правило номер 1. Косата винаги в средата на ролера. Колкото по-опънато е при самото навиване, толкова по-сигурно е, че целият сноп ще стои в средата и няма да се доближи до лепенките. Правило номер 2 е самото закопчаване. Не закопчаваме така, нито пък така. Не позволяваме на нито една част от велкро лепенката да излиза навън. Закопчаваме плътно една в друга, така че да няма излизащи части от тях. Правило номер 3, хора, е пускането на самите ролери. Не пускаме по този начин. Да отлепим и да дръпнем насам. Както знаете, кадифето има посока. Първо, косата ви ще се противи и вие ще продължавате да я опъвате. Второ, ако случайно ви се получи номера, при самото дърпане, ето как лепенката много лесно може да се заплете в косата, оттам нататък да стане мяло. Не пускаме назад, защото така отново нямаме контрол над ролера, не виждаме къде отива косата. Пускаме винаги напред, за да може хем да гледаме, хем да ни е по-лесно да контролираме, ако случайно някоя косица отиде към лепенката. Ето го резултата, красива, не накъсана коса. Просто внимавайте и ако имате нужда от помощ, пишете. Чао!